ден. Аз се казвам Руси Чернев, съм кандидат за кмет на Пловдив. Реших да инициирам подписка за разкриване на спешни детски лаборатории в общинските болници Свети Пантелеймон и Свети Мина, защото много хора се обърнаха към мен с проблема за приема на деца по спешност и прегледите. Оказва се, че на територията на Пловдив съществуват само два работещи денонощно кабинета или амбулатории, в които могат да бъдат обслужени деца в нужда. Смятам, че за 85 000 деца на възраст до 18 години това е твърде малко. И не намирам проблем в това. Общината има достатъчно организационни и финансови ресурси да разкрие два такива кабинета, които да обслужват най-важните пациенти, децата. Когато става дума за децата, парите нямат значение.